Изходно положение лицевлек. Ръцете с кръстосани пръсти са под брадичката, а ходилата са навън, като големите пръсти на краката сочат един към друг, петите навън. Повдигаме ръцете, като натискаме брадичката нагоре и задържаме 6 секунди. Повтаряме упражнението 6 пъти, така по 6 секунди. Изходно положение лицевлек. Пръстите на краката са по същия начин насочени един срещу друг. Повдигаме нагоре двете ръце, изправени в страни. Задържаме 6 секунди, погледа е надолу и отпускаме. Изходно положение лицевлек. По същия начин пръстите на краката са един срещу друг. Повдигаме тялото нагоре, като стягаме ръцете максимално свити в лактите, лопатките се доближават една към друга, задържаме 6 секунди и отпускаме 6 серии по 6 секунди. Изходно положение тилен лек. Краката са свити в колената, като пак големите пръсти на ходилата сочат един към друг. Колената са плътно прилепени едно към друго. Повдигаме таза нагоре и задържаме 6 секунди. Повтаряме 6 серии по 6 секунди. Изходно положение легнал в страни. Краката са върху пейка или стол. Ръката е в свита в лакътя. Повдигаме таза и задържаме 6 секунди. Другата ръка е зад врата. Тялото е съвсем изпънато. Стремим се да държим стриктно. И отпускаме 6 серии по 6 секунди. Изходно положение лицевлек. Разнопосочно повдигаме лява ръка и десен крак. Задържаме 6 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и сменяме с другата ръка и другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повтаряме 3 пъти за всяка страна. Изходно положение колянна опора. Упражнението е като предното. Повдигаме разнопосочно лява ръка и десен крак. Задържаме 6 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и сменяме ръцете дясна ръка и ляв крак. Задържаме 6 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 серии с всяка страна. Изходно положение тилен лек. Лявата ръка е в страни, дясната ръка е нагоре, изпънати в лактите. Свиваме разнопосочно дясна ръка и ляв крак. Повтаряме 10 пъти на всяка страна и след това сменяме ръцете и повтаряме 10 пъти на другата страна. 3 серии. Изходно положение тилен лек. Повдигаме краката изпънати в колената. Последователно спускаме ляв крак. Връщаме. След това десен. Редуваме ляв и десен крак. 20 повторения в 3 серии.